Здравейте, аз съм Май. Пуснах тази песен да я чуете, защото, как знаете, тези хора, които пеят заедно, един се казва Тото, другия не знам как се казва. В понеделник бях в радио Voice с моя клас. И госпожата ми. И тя има позната от The Voice и тя ни уреди да ни пратят клипче на подготовката от новия ми клип. И даже ще ви го покажа един момент. Само изчакайте. Ето ме, извинете. По-скоро не са снимали как правят клипа, но са снимали някои неща от клипа, защото не искаха да ни казват с кое място е да отидеме, защото е било много секретно. Кате! Ей, младежи! Почваме да снимаме новия клип, виж тук мафиотската работа, че чуят, че почти и каката, защото тя е извън. Извинявайте, че при малко не можахме да се чуваме, обаче какво да се прави? Ние се видяхме на камера. Let's go ли сме, Чичи? Чичи май. Отново е в играта. Поздрави там на всички от класа и от даскалото и се пазите. Аз много ясно. Чакайте само да дойдем и да видите какво става. Ще ме гърмат всеки момент. Това е края на това видео. И аз много се вдъхновявам тези. Само тук трябва да си го пратя. Yes. Момент. Добре, получихме го. И така, хора, започваме пак с песента. От моя клас я знаят цялата наизуст момчетата. Мале, специално заради тях ви показаха на клиптото, мале, но се вълнувам. Сега тук... Чуйте се, като поле. Вика ми не де. Сега ще ми... Един момент. Какви често чувство. Още клипа не е излезнал. Наистина, още не е излезнал този клип с... Не мога да кажа с жилетките. Някакъв клип всяка да снимат, но не знам кой. Дали е да често чувството беше излезнал, да. Даже нашата класна начества на Мегик. Е била на живо, но на нас ми подариха The Voice турнето 15 септември 2016 година. Дис подарък. И сега тази година ще ходим. Мале, ще вземем автографи от тази група. Точно те аз не работят специално, те затова имат номер. Само тук това е Вензи и Скандал, шесто чувство.
просто скандал, ги чувате, че може да не пеят, защото те участват, ако видите клипа. Добре. Сега... Тук малко ще напиша няколко, ще натисна малко чалгати песни за намеря. Изакво. Мале, нещо натиска. Просто трябва да намеря някоя песен, извинявам се, ако чувате тези проточи. Просто бърга нормално песен тук в момента да намеря. Това трябва да ги натискам тези. Мале, моля ви се. Записвайте ушите. Сега ще ги оправя всичко. Не го намеря. Тук може да чузвате на Бен, сега ще пусна една песен. Номера сменен. Както вижте, аз гордо съм облечен хип-хопърски. Липсва ми само една шапка, която имам, но ме мързи такова. По-скоро тя да вземе, ама не искам да се спазя. Както ви казвам ви някои песен, които вие можете въобще да не ги знаете. И това беше от мен. Да